Се казва стихчето. В село Желява, в кръчмата се чува страшна врява. Никой не е виждал котка, която пие джин, мастика, водка. Някой път си пие и ракия и се дига страшна олелия. Когато котката е пияна, човек за да издържи, трябва да има нерви от стомана. Тя се мота между стреснатите алкохолици. Пробват се да я бият те ритници. Но котката изчезва, пук. Всеки без да иска. Рита стол, маса или чупи празна каса. Бъркотия става тук. Веднъж някой взема стол и гони котката в ползета. Праз и тоалетната чиния става на парчета. Тя в кръчмата минава на прибежки и сеца нервите човешки. Жалко, от ден на ден в кръчмата хората са все по-малко. В празната кръчма котката се крие по тъмните кюшета. До забрава пие алкохолните ментета. Кръчмата фалира, кръчмарият вика: ихи-хи, котката ме разори. Ихи-хи.